Здравейте на всички! Искам да разкажа една моя опитност. Потикнат съм от Бога да разкажа това свидетелство, да похваля, да издигна Неговото име. 2020 година хванах коронавирус и много тежко съм го изкарал. Разболях се от този вирус и си мислех, че е някакъв обикновен вирус. Ще мине. Пращах майка ми само в аптеката, само лекарства да купува, но положението ставаше по-сложно и по-сложно. Не ми минаваше. Много лекарства съм изпил тогава. И една вечер така си легнах и се помолих на Бога. Казах му: Господи, помогни ми, защото вече 10 дена нито се хранех, нито вода можех да пия. Бях в много тежко състояние. И тогава в махалата ни в квартал Изток, в Кюстендил, много хора бяха заразени от този вирус. И много хора са починали от този вирус тогава. И аз като чувах, че починал, другия починал. И аз почнах да се смущавам от това нещо. Почнах вече да се съмнявам дали наистина имам този вирус, дали наистина и аз съм от COVID. И една вечер Бог ми каза в съвестта, каза ми: стани, иди в болницата, или тази вечер умираш. Но аз по-човешки си казах: това са моите мисли, от страх правя това. Но наистина тогава Бог ме потикнал и към 3 часа през нощта почнах да кашлям. И когато станах, помислих си, че ще повърна, но обаче аз точно тогава съм изкарал кръв от устата ми и си казах: край, наистина с мене се случва нещо, което е опасно. И почнах вече да се смущавам. Звънахме на линейка. Дойде линейката. Казахме, че съм от някакъв вирус. Дойде линейката, качих се в линейката, отидахме в болницата и направиха ми там тест. Теста казал е положителен и написаха ми там лекарства. Върнах се вкъщи, обаче положението ми стана още по-зле. Почнах вече да се смущавам, пак да не повръщам кръв. Звънахме на линейка. Втори път, когато си се върнахме от болницата, звънахме, дойде линейката. Когато стигнахме в спешното, за втори път с линейката, там ми биха някаква инжекция против повръщане и ми казаха: връщай се вкъщи, няма тук къде да те приемеме, болницата е пълна с хора от квартала, няма места, прибирай се вкъщи. Дадохме ти лекарства и върнах се вкъщи и почнах да роптая, да викам към Господ, да му търся сметка, да му кажа: Господи, къде си, защо си ме оставил? Ти знаеш, че аз се моля от малък, от може би от 7-8 годинки бях дете, когато така нещо отвътре ме потикваше всяка вечер да се моля. И казах на Господ: защо си ме оставил? Ти знаеш, че от малък се моля, знаеш, че аз от малък вярвам в теб. Къде си?
помолих се на Бог и съм казал така: Господи, ти знаеш, че 10 дена не съм ял, направи така тези лекарства да ми подействат и да почна да се храня. Мина се половин час, почнах да се храня. Слава да бъде на Исус, Бог чу тогава молитвата ми. И Бог почнал да работи силно тогава. На вечерта си лягам и сънувам един сън, две сестри как са пред мене. Аз съм на леглото вкъщи и беха облечени с лекарски дрехи. Стояха до мене и ги попитах: вие за какво сте тук, защо дойдехте, какво искате от мене? Аз си помислих, че отново ще ме закарат в болница. И тогава, както си сънувах в съня, веднага сънувам как съм в болницата с носилка, тичат с мен лекарите вътре в салона и тогава в салона чух един глас, който викаше: защо се страхуваш? Аз съм с теб, аз те изцелих, не се бой. И се събудих от този сън. Но интересното беше, че когато бях в спешното, вкъщи почнах да търся сметка на Господ. Господи, къде си, защо си остана? Когато бях в спешното и когато лекарката ми пише инжекцията, аз обърнах към вратата и видях един лекар. Той беше висок и си виках: този лекар сега ще ми помогне и ще ми даде помощ. И в един миг, докато си обърнам главата натам, лекара го няма и не съм обърнал много внимание. Прибрах се вкъщи и майка ми беше с мен и тогава някакси се сетих за там, за болницата. И викам: майко, в болницата беше един лекар висок. Ти видя ли този лекар? Тя ми вика: нямаше никакъв лекар. Аз, ти и сестрите бяхме вътре. И тогава осъзнах, че наистина Бог не ме е изоставил, че Бог е бил с мен в това трудно положение, че Божията ръка, Неговото присъствие бяха с мен, дори когато бях в болницата, вкъщи, когато бях. Нека бъде слава на Неговото име, на Неговото третинство. И нека винаги да бъдем до Него, да бъдем с Него, защото Неговата ръка е голяма, Неговата сила огромна. Бъдете благословени в името на Исус. Амин.